си не се променя, но той действа спрямо ситуацията, спрямо грешката на човека и спрямо това, което трябва да се направи, за да ни предпази. Благодаря ти много. Сякаш раздела за вторник и за сряда се противоречат, ако на пръв поглед ги гледаме. Божият да променим характер и един разкаиващ се Бог. Ризо, ще те попитам, понеже даде доста отговор от това, което Арсо изказа като родител, като човек, който може да го направи. Питам, как виждаш като един Бог Всевишен, който е създал своето творение да се разкае от това, което в момента говорим? Бог никога не винява грешката. Когато има грешка, има и последици. В Библията има много примери, в които Бог чрез пророк или чрез някой друг свой вестител изявява неправдата и следователно присъдата спрямо тяхната неправда. Но в същото време веста на Бог е, че Той не благоволи в смъртта на човек. И тогава, когато самия човек осъзнае вината си, грешката си, която е извършил и падне на колени и помоли Бог за милост, за прошка, понеже естеството на Бог е такова, понеже любовта и милостта в Бог наистина вървят ръка за ръка с справедливостта, затова Бог ще изяви и ще прояви своята милост. Ще дам един много кратък пример. Ако даден човек знае, че не трябва да краде, отиде и открадне, спрямо държавните закони, той трябва да бъде затворен, т.е. да отиде в затвора. Обаче вътре в килията, той е заключен, падне на колене и се помоли на Бог, съжалява за това, което извърши. Той е затворен вътре, обаче в същото време неговият грях е опростен. Често пъти в живота си ние носим нашите последици. Втория път ставаш. Но сме освободени от вината си. Освободени сме от в себе си вътрешно. Да, те ще минат И за това даже в затвор има и помилване. Не съм много запознат, тук може да сбъркам. При хората го има, при Бог го има много повече. Точно това е другата страна, която Бог опитва сега да ни изяви за себе си. Не го познавахме от тази страна, сега вече го знаем.